Купете си геймърска конфигурация на GRX от desktop.bg с промокод G47 за 3% отстъпка. Всяка поръчка помага на мен и канала ми. Здравейте всички и добре дошли на поредния епизод на Нека играем Team Fortress 2 Хелуински апдейт. Имаме нов айтъм, който е кашон. Ужас. Готик, това не е кашон. Това е съндък. Хуе. И днес ще отворим. Нека видим следващия ни дур. О, трябва да играем на Moonshine и да събираме какво? Души за една точка. Ако съберем тиква от човек, която ви дава критикали, 3 точки. И ако убия някой с тиква на земята, 5 точки. Приемливо. Да, нека започваме се. 3, 2, 1. Смятам, че този епизод трябва да цъкам поне малко хеви, защото имам вече unusual шапка. Това е първата ми unusual шапка, тъй като аз съм беден плебей и не давам пари за честове. А за ключове по-скоро, не за честове, да. Ключове, с които да отварям честове. Години усака ми подари тази шапка, пичко, гледаш това клипче. Мерси много. Много с кефе. Въпреки, че ми се бъгва и не ми се вижда в играта от време на време. Аз смятам, че това е нещо от моите настройки. Да, имаме доста хелуински ръце между другото. Хлебчета. Е така. Пиу! Пиу! Кой е това тука? Това човек ли е? Това е наш човек. Знаеш кой се... Фаните то хадукен, бе! Хадукен! Ай, още един хадукен. Хадукен трехитус. Умри, бе, докторе! О, сериозен ли е? Сериозен ли си, Джимми? А, щет, да стоя безсмъртен, бе! Во! То получи инфаркт. Умри, пиро! Има целесоган, букук. Ау! Жив съм, бе. О, щит, аз като съм хеви с супер спид, ти знаеш какво значи това? Какво са също тук, бе? What the fuck, всички са бързи! Как да го оцеля то? Ето, вижте, той сам са навряна на патроните. И това също. Уау, инженер, съжалявам, брат, това беше много... Опа. О, шет, все още сме бързи. Но! Трябваше да се скрие да си хапна сандвич. Убила ме. Да, това между другото супер много дразни. Защо? Парченцата на хората, когато са пръснат, имат толкова ниска резолюция. Това хеми, какво се случи? Както си хориш и изведнъж. You motherfucker! Знаеш какво? Аз имам антиприлеп. Е, това е. Когато нападне детето на Батман. Ари бес! О, много лошо ще стане сега, много лошо ще стане моето момче. Казах ли ти, че ще стане много лошо? И това въгъла. Аз съм го убил и той с последни сили излегната стената е дигнала горелките и е казал Fuck you! И ме е подпалил. Сигурен съм, че точно това се е случило. Опитя, о, шит, имам хадукен, страхотно. Колко си пиро, бе! Знаеш какво? Докторе, фани то сандвич! Откъж си. Оу, шет! Май преше с гравити? А, фак. Искам аптечка. Те двамата медици обаче нещо ме обичат. О, фак, око. Знаеш какво? Е така фърляш минички. Те не че ще минат оттам, дяма. Оу! А гаргойлха за пиърт? Къде е гаргойла ми? Не, това не е гаргойла ми. Знаеш кога, аз и без това до сам... И без това мога да скачам. Не, искам само! Фак! Кой ми сипва толкова лошо, бе? Оу, фак! Това малкия букук! Умри, пиро! И не, искам да угасна, фак! Изгорях в гьола! В бензин не съм потопен. Деца, имате ли това? Покавате се. Стреляте така по нищото. Извънш виждате някакъв миниатюрен скаут. Който излета. Ааа, как го спънах! Умри! О, взриви го с тиквата! О, чакайте, ба. Ти си от моите, не? Ох, то как се стресна от призрак и умря. Знаеш какво? Искам да се цопна малко! Цоп! Мога ли подводен сандвич? Е, това е живота, момчета! Да си имате гюл и сандвич. Искам само една книга, ако може, господа. Моля ви се. О, имам Батман.
Силата на Батман е с мен. Хадукен! О, шит! Хадукен, пиро! Ела е тука! Ела е тука! О, причкан! Так. Като събирам тикви, колко много точки ми дава. Шиклица. Видите? Абе, защо не умираш? Жив съм, бе! О, шит, ракетата! Не, бомбите няма да гръмнат! Намерили си работа? Нещо такова, опитвам се да изкарвам пари с Patreon, което не се получава. Опитвам се да правя спонсорени видеа, които се получават добре между другото. Хората свалят игричките, харесват им явно. Така че, това е найс. Хадукен! Ха-ха! О, шит! Гаргойла ме! Но! Искам да живея. Ням. Няма, не ми обръща внимание, човек, молете се, бе. Де, бе, не искам, не е лошо, бе. Етос. Проблема му е, че аз вече знам къде живее. Чакайте малко. Аз знам защо не бим. Защото просто скаута ни не е достатъчно хелуински. Ще направим най-хелуинския скаут. О май гад, това е перфектно. Окей, гледайте сега. Значи имаме дисода попър, имаме енергийна напитка, имаме яка бухалка за 3 скока. Тя в момента сме най-досадния скаут в Европа. Защото може да скачаме по 400 000 пъти. И просто е така, отидете зад някой. Ставате, целите го в задника два пъти, ставате невидим. Ама това е истински Headless Horseman ли е? Вече не е. Какво случва така се? Адукен. Откъде дойде това пиро е? Какъв си ти бе? Пиваш си малко сокче. И... Ти убиваш солджера. Абе, чувам, че някой снайпа му. Откъде снайпа бе? Оу, тука снайпа му се пръсна главата точно като дойде време. О, шит! Гледай. Това пък тръгна насам. Не бе, о май гад! Вкарама се чкафа. Исках да го убия с тиквата. О, защо? О! Моля се на тиквата. Още той няма са трони. Той няма са трони с тиквата. Плана беше тиквата. Не, стига на страни ти, човек. Нямаше си работа. Нямаше си работа, е. Скокна ми тук горе, ще пини малко сокче. Бам! О, шит, не се сеща и си изкараш шотгъна, моля се. Кой слага сентрита в тази игра, е? Какво се случва на това пиро? Просто лети около мене, има подпава. И той има... Да. Ще ви кажа защо това за гърба е безполезно. Цели си там. Цели си там, бе, момче! Стой си за шибаната врата там. Сега се дигизираме, ще сложим тук един спрей. И ще изчакаме нашата жертва да мине представа. Ей, че да нанеси от моя... добре, да нанеси от другата бъска, така. Бам. И това е историята на един снайпер. Който не може да стреля. Един готик. Някакви огньове се показват, това не е хубаво. Тук има ли купон, бе? Момчета? Опон? Идва! Оле, скача на това! Оле, ако се кача тук отгоре. Само ако мога! Вече не мога. Добре, както и да е. Вижте сега. Никой няма да очаква да съм гарга. Разбирате ли? Никой сна... То 100% очаква нещо. Не мога бутай, бе. Бутай, бе, човек. Зак, човек, спри, бе. Що никой не е видял, на? Фак! Няма проблем. Ще минем в гръб. Ето, марвалес, така, бам.
Смисъл, имат много хубав спай детекшн в този сървър. Просто убиваш някакъв снайпер от двете страни да засичат пирата. You motherfucker! А! А! Умри, бе! Исках снайпера. Исках само снайпера. Я да видим какво ще не се парня. Магика, фашкика. Кашон! И нещо, което вече имам. Колко жалко. Какво подява ли те това? Това е кашон. Интересно, знаете ли какво? Аз тъй като ви обичам. Тъй като ви обичам, мога ли да направя така? Какво ще ни се падне? The fuck is this? Какво е това, бе? Какво е това, бе? Какво е това чело, бе? Какво е това чело, бе? Защо, бе? О май гад, какво подява ли те това? Ем, не знам какво да ви кажа, момчета. Вече медика ми е много хитър. Както винаги, ако гледате този клип, не инбоксвайте кутии в Team Fortress, не се струва. Ако клипа ви е харесал, пръснете му един лайк, защото съм болен. И всеки лайк ми помага да оздравя по-бързо. И да, да беше всичко, бързо, че гледахте и бабай! Ей ти, хареса ти този клип, прасни му един лайк. Защото всеки лайк е един сандвич. Остави коментар какво ми се заклипа или ако имаш въпроси към мен. Тук пък можеш да гледаш един от другите ми клипове. Цъкни ги.